Медитация Веди – мъдростта на Вселената. Добре дошъл в тази медитация, посветена на Веди и буквата на знанието, мъдростта и вътрешната истина. Тази буква е врата към Акашовата библиотека, небесният архив на всяка мисъл, всяко преживяване, всяка мъдрост на Вселената. Тази практика е подходяща за хора, родени на 3, 12 и 30, както и за всеки, който търси отговор на въпрос, решение на проблем, изход от трудна ситуация или иска да чуе гласа на Бога вътре в себе си. А сега нека да започнем. Настани се удобно и затвори очи. Усети тежестта на краката и ги отпусни дълбоко към земята. Отпусни таза и корема. Нека дъхът стане мек и свободен. Усети как дишането се разширява. Пусни тежестта от раменете, отпусни изцяло ръцете и дланите. Отпусни устните, очите, челото, цялата глава. Отпусни цялото тяло, нека то да бъде спокойно, тежко, уравновесено. А сега вдишай бавно през носа и си представи, че в теб влиза златна светлина. Задръж я за миг в сърцето и издишай бавно през устата. Освободи натрупаното напрежение, освободи колебанията и страховете. А сега наблюдавай процеса вдишване, издишване, вдишване и издишване. Усети как дъхът ти става като вълна, която те носи към вътрешното послание. А сега задълбочи своите усещания. Виж как пред теб се появява сияйна врата от светлина, изписана с древния знак Веди. Тя блести в златни отблясъци, като жив кристал. Прекрачи през тази врата и усети как влизаш в ново измерение. Веди е буквата на знанието. Тя е ключът към вътрешната мъдрост и към връзката с Божественото. Тя ни води към Акашовата библиотека, вселенското място, в което е записано всичко – минало, настояще, бъдеще. Когато призоваваме силата на Веди, ние си припомняме, че знанието не идва отвън, то винаги е с нас. Виж как ясно се оформя пред теб портала, преминаваш изцяло през него, вече си в новото измерение и това, което виждаш съвсем отчетливо, е величествен храм от чиста светлина. Куполът му е безкраен и сияе в дълбоко виолетово, преливащо в злато. Вратите му са украсени с живи символи,
които се променят, сякаш буквите са звезди. Влизаш вътре и пред теб се разгръща Акашовата библиотека. Тя е безкрайна. Рафтове от кристали се извисяват чак до небето. В тях блестят книги от чиста светлина. Всяка книга излъчва мелодии, благоухания и сияйни вълни. Вървиш по алея от бял мрамор, обсипана с златни символи, които се подреждат под краката ти и създават мост от светлина. Всеки твой ход разтваря нови книги и нови хоризонти. В центъра на библиотеката те очаква огромна сфера от светлина. Тя е прозрачна и в нея се въртят планети, звезди, образи от минали и бъдещи животи, кодове на душата. Когато се приближаваш, сферата се разтваря и те поглъща нежно в себе си. Изведнъж се озоваваш в океан от светлина. Безкраен, топъл, жив океан. Около теб започват да се появяват образи, сцени от твоя живот, лица на хора, които познаваш, трудни мигове и мигове на радост. Всичко е тук, в тази светлинна памет, но няма страх, има само яснота и разбиране. Постави въпрос към себе си в този момент. Постави проблем или дилема, или имаш някакво търсене. Попитай. Вълните на светлината започват да трептят, образите се подреждат и пред теб се разкрива отговор. Това е отговор, който е търсен от теб. Какъв е твоя въпрос? Задай го ясно. Виж как отговора се оформя. Може да е дума, символ или чувство, но то идва с такава сила и чистота, че в теб няма съмнение. Бог говори чрез твоето сърце. Виж ангелите, те са около теб, сияйни същества с кристални криле. Те слизат все по-близко около теб, образуват кръг и започват да шептят: не се страхувай, всичко е написано, всичко е познато. Отговорът на твоя въпрос е вече в теб. Погледни нагоре. Куполът на библиотеката се разтваря и оттам се спуска златен лъч, който прониква в третото ти око. Той разлива сияние в ума и в сърцето ти. Яснотата нахлува в теб. Ти вече знаеш. Ти вече разбираш. Ти имаш отговора. А сега с ясен вътрешен глас си кажи: аз чувам гласа на Бога. Знанието е в мен. Отговорите идват ясно и точно на време за мен. Аз имам достъп до Акашовата библиотека. Почувствай увереността, че никога не си без отговор. Всеки проблем е врата
врата към по-дълбока мъдрост. Всеки въпрос има своето решение. Ти си свързан с вечната библиотека на ангелите и на Божественото. Знай, че винаги може да се върнеш тук, когато имаш нужда от отговори и напътствия. А сега осъзнай мястото си, осъзнай енергията, осъзнай тази медитация. Тя е към своя край. Поблагодари на буквата Веди и на Акашовата библиотека, на ангелите за напътствията, които получи. Това знание вече е в теб и ще те води напред. Постепенно върни вниманието си към дъха, усети тялото, главата, дланите, стъпалата. Вдишай дълбоко, издишай бавно. Усети земята под себе си. Когато си в готовност, отвори очи. Медитацията приключи. Ти си извор на знание и светлина.